Кола на цената на смартфон. Какво реално предлага пазарът? В България бюджетът от около 3000 до 4000 лева е златната среда. Няма как да минем без голфа. За цената на един iPhone 17 можете да си вземете автомобил с 1.9 TDI и при добра грижа да надживее iPhone 20, BMW 46 или Mercedes C-клас от 2002-2003 година. Те изглеждат добре, вървят добре и носят престиж. Обаче, поддръжката на тези коли може бързо да надхвърли цената на още един iPhone. Бъдете внимателни. Toyota Yaris. Първа генерация. Ако не ви пука за имиджа и искате кола, която просто не се чупи, това е вашият избор. Разумният избор. Opel Astra от 2005 година. Щом може да издържи в полицията, едва ли ще може да я счупите. Накратко, желязна кола. iPhone в джоба или ключове в ръката. Големият избор е въпрос на приоритети.